Здравейте всички, аз съм Готика47 от Върхец TV и исках да ви кажа точно какви клипове да очаквате в канала ми, за да решите по-лесно дали да се абонирате или не. Снимам главно на инди игрички и от време на време на по-големи и известни игри. Най-популярната ми поредица се казва Какво е и там аз коментирам някоя яка игричка и показвам към 20-30 минути геймплей с идеята вие да разберете възможно най-много за играта и да решите дали струва да я купите. Другите ми клипове са главно уроци на игри и записи от стрима ми, който може да гледате всяка вечер от 7.30 на линка, който е под клипа. Там аз играя всеки видови игри, раздавам награди и играя с зрителите си. Като цяло всичко е доста забавно. Това беше всичко от мен и дано видеото ми ви харесат. Бай-бай!